Здравейте, зрители на VBOX, аз съм Радо и сега снимаме Майнкрафт епизод 2. И тук вече довърших къщата и сега ще лягам, защото е нощ. И не съм я довършил много и тук сега ще се направя набързо едно местенце и ще легнем. И лягаме. И станах. Добре. Ако да хапне. Така наядах се. Ето ми къщата. И сега ще се продължат към място за леглото. Аз след малко ще си направя кирка от кабелстон. Какво правя? Този епизод ще е по-дълъг от първи епизод. И добре, тук ще има и леглото. И какво щях да правя, досетих се. Ще си направя пода от кабелстон. Ако не достигне, но трябва да достигне. О, не, кирката ми свърши. И това беше също за този епизод, но третия ще е по-дълъг. Това е за този епизод. Дай, чао! Довиждане!